български дух и за световното. Умението му да говори с класическият език на изкуството, но да покаже своето лично виждане такова, каквото е в нашето съвремие. И затова много от неговите творби поемат от въздушната среда около тях. Включват зрителя като участник в една игра, в един диалог между притчата и това, което е зрител. Така че винаги неговото изкуство има една поляризираща сила на въздействие.